Здравейте на всички в нашия четвърти ден от мини-маратона, 5-дневния мини-маратон "Как да спрем цигарите с лекота и удоволствие". Днес ще говорим за концентрацията. Да, без грим съм, защото тук си премахвам някои брадавички. Гледам, че вече почти лицето ми се поизчистило. И да, това е от факта, че вече 9-та година не пуша цигари. Наистина лицето ви ще се избистри, тенът ви ще се подобри, когато вие вземете решение да спрете цигарите, но това е една от екстрите. Много от пушачите смятат, че те се концентрират по-добре, когато пушат. Това е един пълен мит, пълна илюзия на пушача. На мен ми се е струвало, че ако не пуша цигари на държавните си изпити по медицина, когато следвах, тогава си смятах, че няма да мога да издържа, че няма да мога да се концентрирам върху въпросите си, но да ви кажа честно, че изобщо не ми пукаше за цигарата, докато 3 часа бях на държавен изпит в медицинския университет. Дали повишават концентрацията? Напротив, цигарите ви разсейват. Напълно ви разсейват, защото чудовището иска вие да си вземете поредната доза, докато не осъзнаете, че нямате нужда от това. И аз от 100 цигари на ден минах, когато реших да ги спра, на 0 цигари на ден. Винаги можете да вземете вашето решение. Аз го взех по трудния начин, чрез волевия метод, но с течение на времето разбрах, че осъзнавайки и клиентите, и хората, които са идвали на моите консултации, и обратните връзки, които получавам, разбрах, че може да спреш цигарите с лекота и удоволствие, дори да не се замислиш върху това в момента, в който вземеш решение, че нямаш нужда от тях, че ти си повече от цигарите и че кръвоносните ти съдове няма да се запушат скоро, защото това води до пушенето на цигари, води до наслояване в кръвоносните съдове и това намалява притока на кислород до мозъка. Така че концентрация няма да имате при това положение, напротив, ще бъдете по-разсеяни, защото ще мислите как да задоволите вашият абстинентен синдром. Това е за днес. Утре продължаваме в нашия 5-ти ден. Искам днес да напишете до тук какво научихте за себе си, какво ново видяхте в себе си, какъв човек се превръщате през това, което сте осъзнали, минали, и да ми дадете по една обратна връзка. Дали все още пушите или вече взехте вашето решение да спрете цигарите още днес? Да, аз вярвам, че това е възможно. А ти?